Здравейте! Понеже много хора ми пращат разни клипове на много така разни чужди градинари, които създават разни смеси, ще ви кажа така. Ние в България преди документирано 120 години, при мен е документирано, защото имам книги, имам учебници, които имам доказателства. Преди 120 години ние сме извършвали подобни смеси, като сме правили ферментирала тор от кокоша тор, шербет са му викали, трупали сме биомаса на камари да изгни, после сме вземали оттам органиката и сме я ползвали. Така че ние това знание сме го развили много назад във времето. Сега реално го откриват и други държави, което е прекрасно, нали? Защото увеличаването на полезните микроорганизми ще вдигне плодородието на почвата и на растенията и те ще плодават много по-добре. Вече сме в средата на ноември, между другото, навънка времето е топло, слънчево, приятно, малко подухва вятър, явно идва зима вече, усеща се. Но все още при нас не е имало слани. Тук по речето на река Янтра няма слани, много. Аз още бира да ви кажа продукция и то доста. Даже тази краставица е готова, между другото. Озряла е. Това е суцуки мидори. Оставил съм ги за семена. Тук виждам и още една. Докато си говорим и ви обяснявам някои полезни неща, аз ще си откъсна две краставици, които ще им взема семената. Това е един непрекъснат процес при мен. Постоянно има нещо, което да се прави, постоянно се работи. Но защо правя това видео? Много е важно да ви кажа защо. Това видео го създавам с една единствена цел. Как? Защото аз имам една теория, различна от на останалите. Искам да я приложа в градината ми в годините и я прилагам успешно. И точно тази практика моя създава една плодородна почва. Аз какво правя? Нищо не изхвърлям от градината, само добавям в нея. Тоест, целите тези процеси на полезни бактерии и ферментации ги извършвам в самата почва. Не се налага да правя отделни съдове, ферментационни. И как? Не добавям нещата, които са в ферментационните съдове, а ги добавям в почвата. Какво добавям в почвата? Ами всичко органично. Всичко, което имам излишно. Даже гледам допълнително да добавя мулч, тор от животни. Каквото имам, всичко добавям. И ще ви кажа, другото каменно брашно. Това е за мен едно универсално средство за минерална тор. Реално с тези вещества ние си правим самата почва и самата градина. Вижте, постоянно нещо расте върху нея. Почвата не обича да е гола. Аз тук постоянно я чистя. Тя постоянно, защото искам да ми върви пипера. Нали? Но сега в момента няма да чистя вече. Няма и да чистя градината. Тоест всичко ще оставя да се гни тук на място. Само ще добавям. Ще добавям и на пролет преди самото засаждане чистя с тези две лехи. Ето тук. Чисти ги. Примерно тези две. След това съдя ги. Чистя онези две лехи. Съдя ги. Или ги сея с семена. Зависи какво ще реша да насея. Аз да ви кажа честно, тук си насаждам 9 реда краставици и чушки между тях. И съм много доволен. В парницата съдя домат. Вътре, защото домата навън има проблем. Това искам да ви кажа. Не е необходимо ние да вкарваме в почвата разни ферментационни смеси. Защото може да създадем тези ферментационни смеси в самата почва. Другото, което примерно съм отделил около 100 кг листа сухи от черница и мисля да ги смеля и да ги добавят в парниците основно, защото там почвата е по-бедна, по-няма органика, слънце, нали, там трябва повече да се добавя и така. Освен каменно брашно, до година ще сложа и прах от листа. И така ще създам една ферментация, благородна. Ще започна да го правя още зимата.
за да мога да задействам процеса лека по лека към лятото и да увелича бактериите. Правете и ви така. Аз ще ви помагам и ще ви показвам кое как трябва да правите. Много е просто. Не е необходимо обаче да орете. Орането е абсолютно грешно. Защо? Защото сега като бързаме да чистим градината, да изорем. И какво правим? Чистим градината и 3 месеца се лишаваме да берем. Много хора в септември месец изчистиха градините, началото, и ги зарязаха. Изорани. Септември, октомври, ноември, ето средата сме, аз бира всеки ден почти продукция. Правете си хубаво сметката, есенната продукция е една от най-вкусните и най-полезните, защото има най-много нутриенти, най-много вещества. Това се познава по по-ароматните зеленчуци, по-вкусните. Освен това не оставяте почвата гола, не умират бактериите. Това единствено го правят хора, които си казват: о, вече ми писна да работя, да ура и да почувам. Но аз си мисля, че този човек вместо да му писва да работи, може да остави градината, да извика комшиите, те ще му я обират. Или да извика приятели, да каже: ей, елате тук, края на септември имам много чушки, аз вече съм я зарязала градината, елате си наберете, бе, хора. Кой мисля, че ви стане по-плодородна като изорете ли? Не, напротив, ще стане по-малко плодородна. Ще изложите бактериите на слънце, вятър и въздух и ще намалеят. Това е.